Правителството на Венецуела нареди частично да се затвори границата с Колумбия часове преди Съединените щати да доставят хуманитарна помощ. Това съобщи агенция Франс Прес. Вице-президентът Делси Родригес написа в Твитър, че Венецуелското правителство е издало нареждане за затваряне на три пропускателни пункта в щатата Чира, заради сериозни и нелегални заплахи срещу мира и суверенитета на Венецуела от правителството на Колумбия. Граничният район е мястото, където се очаква опозиционният лидер Хуан Гуайдо да получи няколко тона храна и медикаменти, доставени в Колумбия от администрацията на Доналд Тръмп. Междувременно, външният министр на Венецуела съобщи, че около 60 страни са подкрепили кампания на Каракас за насърчаване принципите за ненамеса във вътрешните работи на държавите. Заложени в устава на ООН, а също така противопоставяне на заплахите за използване на сила. Държавите организират инициативи и действия. Хорхе Ареаса не разкри подробности пред журналистите след закрито заседание на ООН но отбеляза, че генералният секретар на ООН Антонио Гутериш, съветът за сигурност на ООН, общото събрание, председателят на събранието и съветът на ООН по правата на човека в Женева ще предприемат действия. На срещата участваха държави като Русия, Китай, Иран, КНДР, Сирия, ЮАР и Боливия. Ариаса нарече опита на опозицията да внесе хуманитарна помощ, спектакъл и обвини Съединените щати в организиране на събития с цел предизвикване на насилие и бунт на армията. Преди дни от Руското външно министерство съобщиха, че във Венецуела се подготвя провокация с жертви. По думите на официалния представител на министерството Мария Захарова, става дума за така нареченият хуманитарен конвой, който САЩ изпратиха на Венецуела. От Външното министерство на Венецуела по-късно заявиха, че правителството на САЩ планира да използва територията на страните от Карибския басейн за противозаконни операции, чиято цел е да свали правителството на Венецуела.